Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. На 12 юни вие сте с първата за деня емисия по света и у нас. Аз съм Ангел Бончев. Висшия съдебен съвет продължава днес дебатите по искането за предсрочно освобождаване на главния прокурор. Става въпрос за искането, внесено от 4 членове на ВСС по повод изказването на главния прокурор, в което нарича част от депутатите политически буклук и така е уронил престижа на съдебната власт. На предишното заседание на пленума на ВСС, което продължи 14 часа, бяха изслушани както свидетели и директора на Националното следствие Борислав Сарафов, а и неговия заместник Ясен Тодоров. Днес процедурата ще продължи с събиране на доказателства по него. Първото искане беше оттеглено от шестимата членове на Висшия съдебен съвет, които го внесоха. Става дума за обвиненията, че главният прокурор се е намесил при разследването на взрива срещу него, като е допуснал присъствието на израелски експерт на место происшествието. Без да конкретизират мотиви, шестимата намекнаха за упражнен натиск. Прокурор номер едно поиска изслушване при закрити врата в парламента и председателя на Народното събрание трябва да вземе решение дали да допусне тази седмица. От света Украина съобщава за 3 освободени села в Донецка област. Това са първите победи на Киев в контраофанзивата. Военни блогери съобщават за украинска победа и в Запорожка област. За сега няма коментар на Москва да е загубила територии. Лидерът на руската частна армия Вагнер Евгений Пригожин съобщи, че бойците му ще бойкотират договорите с руската армия. Вчера руското военно министерство обяви, че наемниците вече ще сключват директни договори с армията. Те трябва да бъдат подписани до края на месеца. Съобщението никъде не се споменава за Вагнер и други паравоенни групировки. Според руски медии обаче, целта е Пригожин и неговите сили да бъдат поставени под контрол. Пригожин заяви, че групировката му е добре интегрирана в руската армия. Ефективността обаче ще се намали, ако трябва да докладват директно на руския военен министър. Поглед към северната ни съседка. В Румъния общата стачка на учителите продължава, независимо, че в неделя правителството прие условията на синдикатите за увеличение на заплатите. Предвижда се незабавно вдигане на възнагражденията в сферата на образованието с 25%, а от есента с 50%. Протестиращите обаче заплашиха, че няма да се върнат в училищата, докато, цитирам, не видят предложението черно на бяло. За днес е предвидена нова среща между представителите на синдикатите и правителството, а премиерът Николай Чука изрази надежда, че ще бъде сложен край на трудовия конфликт. Заради стачката на учителите, която започна на 22 май, беше отложена ротацията на правителството в Румъния. Отново у нас миене на улиците в София налага затваряне на карета в 6 столични района. До 14 август по график ще се затварят райони от Красно село, Възраждане, Триадица, Лозенец, Оборище и Средец. Собствениците на паркираните автомобили трябва да ги преместят, докато трае миенето в съответното каре. На тези, които не са го направили, колите ще бъдат премествани от екипите на Центъра за градска мобилност на близка локация. За новото им местонахождение информация може да бъде намерена на телефон 0713-233. От инспектората ще поставят информация на жилищните сгради. Сега останете с денят. Започва с Христина Христова и Симеон Иванов. Аз ще съм отново заедно с вас в 7. Избери в БНТ News за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ News.